Здравейте, господине. Може да дойдете при мене? Не, нямам пари. Чао. Не искам пари. А какво искате? Искате ли да пробвате моята машина на времето? Ти, машина на времето! Къде е тази машина на времето? Може би е невидима. Ето с това можете да идете в бъдещето или в миналото. Ето. Я дай да го видя. Това ли? Това ли? Добре, искам да съм в бъдещето. В бъдещето съм. Казах ви. Това е много яко. Искам да ида в средновековието. В средновековието съм. Сега искам да се върна в днешното време. Вкъщи съм. Написали са ти забележка, че си щупил вратата в входна състояние. Ела те спаша! Не, майка ми ще ме набие. Искам да се върна в бъдещето. Що не иска да работи, бе, брат? Не знам, аз отивам до голяма, защото ми се сере. Айде, ще се видим после. Внимавай, кой ти е помощник в днешното време. Ела сега!